Казвам се Бойко Стефанов и съм ръководител сграда, инфраструктура, охрана и пожаробезопасност. Общо взето Real Estate Manager. Осрам е лидер в производството на осветителна техника и от 2016 година е на пазара в България с този завод. За работа с Тангра стигнахме по непряк път, в смисъл, че фирмата, на която беше възложен инвеститорския контрол, тя се казва Dresden Sommers и те са германски консултанти, които съответно предявиха на нашия строител стандарти за хигиенни норми и съответно строителът даде няколко предложения. Само Тангра имаха сертификат, който покриваше хигиенните норми 60-22, което е стандарт за климатични камери. И тогава конкуренцията отпадна. Съответно бяха избрани по те хигиенни норми за наш доставчик. И до сега е работен с тях. Получихме сградата с А16, тогава започнахме да работим. Определихме честотите на проверки на различните части увлажнители. Трудността всъщност, едно от изискванията, което те покриват, е управление по влажност на помещението. Имаме 6300 квадратни метра производствена площ и трябва да поддържаме влажност от 50 до 60%. И ние имаме възможност това да го контролираме плюс-минус 3%, което е в електронната индустрия много важно. Най-много ме впечатли при работата с Тангра, че всеки път, когато имаме питане, веднага се реагира и се отзовава на обаждането, независимо дали е критично или второстепенно. Винаги са коректни, отзивчиви. Когато имаме проблеми, веднага реагират. Не са чисто търговци на оборудване, климатично оборудване. Имали сме трудности за управление на кондензът. С технически решения сме се отстранили всичките впоследствие възникнали трудности, които не могат по време на проектиране да се обхванат в детайли, които по-късно при производствения процес се виждат. Бих ги препоръчал на други компании, защото нивото на професионализъм е много високо.